Нека да чуем мнение на зрител. Здравейте! Здравейте! Моята Ви. благодарност към вашата гостенка за това, което прави и пожелания за много успехи. Дай Боже в България да има все повече хора като нея. Бъдещето на държавата ни са именно тези деца, които са във вашето студио. Благодаря ви. Желаем много щастие и много успех на днешния ден. Много ви благодаря и аз за вашето пожелание. Какво е вашето мнение по отношение на това, което каза нашия зрител? Господина, аз и одеве споменах, че трудностите са били безкрайно много. За щастие се намира хора, които наистина от сърце помагат на нашата дейност и то го правят съвсем безпрекословно. Да. Абсолютно, Да. абсолютно. От сърце. Да, например, мога да, ако разрешите, да изкажа благодарността си към още много други може би, колеги. Да, на всички, които по някакъв начин участват, за да не пропуснат някого. Именно, за да не пропусна някой. А сега ви предлагам да чуем и песента "Карнавал" в изпълнение на група Зорница. Очаква с трепет много дълго е този детски карнавал. С песни и игри до късно, велик страхотен маскен бал. Весел и див сияен купон, готови сме за танцовия маратон. Ти не тъжи, бързай при нас, ще се забавляваме до късен час. Не бива да пропускаш ти, шоуто трябва да продължи с танци, щура весела, карнавал страхотен е това. Не бива да пропускаш ти, шоуто трябва да продължи с танци, щура весела, карнавал страхотен е това. Карнавал, костюма бързо ти си слагай, на принц, пират или злодей. Момичета след теб ще викнат, какъв прекрасен чародей. Весел и див сияен купон, готови сме за танцовия маратон. Ти не тъжи, бързай при нас, ще се забавляваме до късен час. Не бива да пропускаш ти, шоуто трябва да продължи с танци, щура весела, карнавал страхотен е това. Не бива да пропускаш ти, шоуто трябва да продължи с танци, щура весела, карнавал страхотен е това. Не бива да пропускаш ти, шоуто трябва да продължи с танци, щура весела, карнавал страхотен е това. Не бива да пропускаш ти, шоуто трябва да продължи с танци, щура весела, карнавал страхотен е това. Продължаваме разговор с моите гости. 975-2555 е телефона за връзка с нас. Галя, според мен хората, които се занимават с деца, учителите, по един или друг начин го носят у себе си като призвание, като талант, защото не всеки би могъл. Трудно е, предполагам, в определени моменти. Много, защото те са мънички, не са като големите, дисциплинирани. Подходът трябва да е по-специален. Разкажи ни повече. Да, бих казала, за самата работа, за ежедневието. Мисля, че човек трябва да се роди с подобни заложби, защото много енергия отнема работата с децата. Те са непредсказуеми, те са прекалено малки, за да могат
да имат някакви норми на поведение, които са необходими, за да върви гладко дейността. Тоест, всичко това се формира в периода на нашата работа, с тяхното израстване. Много енергия отнемат, но пък и страшно много зареждат. Много са сладки, примерно, когато 4-годишни деца с някакви хубави сценични облекла се появят на сцената. Каквото и да грешат, както и да го правят, те са... Не може да им се сърди човек. Това впечатление не би могло да се замени с абсолютно нищо. Тоест, винаги аплодисментите, най-много аплодисменти са получавали точно тия малки деца, защото да го научиш това дете на 4 години, освободено, да излезе на сцената, да знае къде да застане, как, какво да прави и на всичкото отгоре артистично да изпълнява песента по начина, по който е заучило. Това си е талант. Абсолютно. И мисля, че така приятна, много приятна гледка за окото. Съдя по аплодисментите, винаги много аплодисменти за най-малките има. Тоест, големите си имат друг чар, а съответно вече най-големите демонстрират съвсем други умения и качества, които са придобили в процеса на работа през годините. Да. Има ли деца, които ти си обучавала, вече големи хора, с които да поддържате приятелство, да се виждате? Да. Може би от големите те вече са станали майки и са поели своя живот и малко са позатруднени относно контактите ни, но с 17-18 годишните момичета, които също ще представим на концерта, да, поддържаме връзки, пиша песни за тях. Наскоро записахме нова песен, която ще бъде представена след месец. Тоест, продължават контактите ни с тях. Много е хубаво това нещо. Съвсем топла е книжката, която е тук в нашото студио. Днес тя излиза по случай вашия юбилей. Виждаме, че има и 2 диска, които са посветени на рождения ден. А самата книжка е Зорница в страната на чудесата. Така прави се аналогия с Алиса в страната на чудесата. Може би една ваша любима приказка. Кажете ми, кои са ви любимите моменти по време на репетиции? Докато пеете, докато си говорите с Галя, или вече като излезете на сцена и ви гледат родителите? Или може би като са в студиото, защото те в студиото по време на запис се чувстват най-комфортно. Забелязвам аз. Те ще кажат. Така ли? Да. Големи са дъркисти и двете. Да кажем още веднъж на нашите зрители кога и къде ще бъде юбилейния концерт. Юбилейния концерт, за който имам удоволствието да ви представя покана. Много ви благодаря. Ще се състои в зала 11 на НДК от 6 часа в понеделник, 6 юни. Съвпадение на много цифри, надявам се за добро. 6 месец, 6 часа вечерта, 11-та зала на 11-та година. Надявам се всичко това да ни носи много късмет и занапред. Аз съм сигурна, че ще бъде така. Галя, какво е твоето пожелание към всички деца на днешния празник? Към всички деца. Първо, да са много здрави, защото здравето е най-важно и всичко останало би се случило само ако те са здрави. Така че на първо място много здраве. Да бъдат щастливи с онова, което могат и искат да правят, да им се дават възможности да могат да го правят и всичко това да сбъдва техните мечти. Да станат достойни, умни хора. Я кажете сега, момичета, без да се притеснявате, поглеждате натам към камерата и казвате на вашите приятелчета какво им пожелавате на днешния празник. Аз им пожелавам да са здрави, да имат много късмет в живота и винаги да са... усмихнати. Да. Аз пожелавам да са здрави, щастливи, умни, да имат добър късмет.
И аз им го пожелавам го и на вас. Един много хубав празник да имате на днешния ден и всички останали дни от годината да бъдат празник за вас и за всички деца. Галя, много ти благодаря за това гостуване. На вас също, момичета. А ние ще се разделим с един последен поздрав от група Зорница с ваш благослов. Децата сме